Здравейте, Козирози! Вие сте с канала Астро и Таро Сади, а това е вашата месечна прогноза за септември. Какво ви предстои, какво да очаквате през есения месец? Ще разберете, ако останете до края на видеото. Нека да видим коя ще бъде основната тема за вас, Козирози, през месец септември. В общ план какво да очаквате? В личен план и в професионален план. За някои от козирозите месец септември ще бъде свързан с приключване на някакъв цикъл от вашия живот, приключване на някакви работни ангажименти, връзка, изобщо всичко, което е свързано с приключването, ще бъде актуално за вас. Темата за чужбина също за една част от хората, от представителите на зодия Козирог. Най-вероятно ви предстои преместване в друга страна, кандидатстване, учене. За всеки един просто тази карта ще си се реализира по различен начин, но за мен светът е приключване на етап от живота ви, преместване в чужбина, изобщо финализиране на нещо голямо. Вие сте на прага на един голям изпит в живота си и ще бъдете определено централна фигура. Тук, да, определено виждам преместване в друга страна за някой от вас, заради учене или заради работа. В общ план, кралицата на чашите ви се пада на вас. Много емоции, много чувствителност, много ранимост. Изменчивост в настроенията, ще бъдете изключително раними, емоциите ще са важни за вас. Също така е възможно да помагате на хората, да помагате на животни, да протегнете ръка, рамо на човек в нужда. Тук има една чистота, но има и притеснение. Определено през месец септември ще имате притеснения. Относно някакъв казус в живота ви, сега не мога да кажа дали в емоционален или в някакъв друг аспект, но ще имате някакви притеснения. Много ще мислите. Най-вероятно, ако ви предстои преместване в чужбина, това нещо страшно много ще ви притеснява. И така ще има една променливост в настроенията. Сега ще видим защо ви излиза кралицата на чашите, защото тя не е вашата боя, но пък в общ план се вижда именно някакво такова променливо настроение. В общ план падат ви се някакви новини. Дали ще кандидатствате, дали чакате някакви новини, известия, обаждания за работа, за финализиране на някакви документи, очаквайте предложение, очаквайте нещо, което е в сферата също така на учене, на обучения, очаквайте новини, които да почукат на вашата врата, някой да ви звънне, да ви пише, да ви извести за нещо. Но бих казала, че имате големи притеснения относно някакви документи или относно някакво обучение. Птиченцето излита от дома. Това мога да кажа за някой от кози. Птиченцето излита от дома. Така, в личен план. Не сте доволни. Нещата не се развиват така, както сте го очаквали. Има тук пропиляни възможности. Особено в приятелската сфера, най-вероятно нещата не вървят. Загуба на приятелства, загуба и на чувства, каквото и да ви се предложи, то не е достатъчно добро за вашия вкус. Така че тук има едно недоволство. Ако някой ви предложи да излезете или ви се обясни в любов, вие ще го отрежете, просто защото не ви се занимава. Буквално не ви се занимава. Някой от вас пък ще излизат някъде, обаче тотално нищо няма да ви интересува. Като цяло тук има някакво разпиляване на чувства, разпиляване на емоции. Защо така има недоволство? Просто недоволство в личен план при вас. Защото вече сте си изградили някакъв план за действие, особено в личен план. Изградили сте си перфектния човек, който трябва да бъде успешен, трябва да бъде популярен, може би, за някой от вас, да бъде като звезда в своята професия.
За някои наистина предстои пътуване, издигане, преместване, професионални успехи и затова нещата не вървят в личен план. Някои от вас е възможно да си чертаят планове, така в главата да сте си схематизирали вашия човек, който искате да се появи в живота ви, но тук идва някакво наистина, бих казала, преместване. Да, точно така за някой от вас, но любовта не ви е много на фокус, сякаш Кози Рози, ама в никакъв случай не виждам тук някакви такива любовни карти. В професионален план, шестица жезли, търсите успеха и вие ще го получите. Искате да сте триумфиращи, искате да сте видими, искате издигане. Искате издигане, искате успехи. Я да видим в професионален план какво ви предстои. Много силен месец, много силен месец. Определено тук пак темата за ново жилище, за нов дом, за придобиване на някакво имущество е много важно тук. За някой от вас продажба на дом, раздяла също така с бащин дом или връщане към роднина, който ви е изградил като личност. Това е мъдър човек. Също така тук има хора, които ще работят в сферата на преподаването, учители, хора, които работят като бавачки, с деца виждам тук работа. В професионален план има издигане, много пари, много успехи, но и преместване в нов дом или покупко-продажба на дом. Добре. Интересен месец за Кози Розите. Харесват ми картите. Да видим и Ленорман какво ще ви даде като информация за вас, Кози Рози. Ето градината. Изключително социален месец, свързан с много контакти, с срещи с хора на обществено място. Ето пътуване по ездачът и лейдито, което излиза тук. Някаква тъмнокоса жена, но за някой от вас ви предстои пътуване. Новини, известия също така, някаква среща или пък интересни пратки, които ще дойдат към вас. Очаквайте, между другото, да чуете интересна новина, може би някъде на светско събитие, събиране, ако работата ви е свързана именно с нещо, което е популярно, ако сте в тези среди. Може да срещнете така интересен човек, който да се превърне във ваш приятел, но като цяло вие сте се насочили към нещо ново в живота си, нещо, което ще ви отвори нови възможности при вас. Имаме единица, имаме и последния голям аркан, така че нещо ще приключи, ще се финализира, за да започне нещо ново. Някаква малка радост също така да очакват някой от вас. Искам след лейдито да видя каква карта ще изкочи тук. Рибите, които са символ на парите, на търговията, на промените също така, издигане в професионален план, изплъзване, измъкване от някаква ситуация, раздвижване. Има раздвижване при вас, има местене, преместване, плуване. Такива неща ми се струват, но професионално издигане, пари, повече пари, може би ще имате през месец септември. Добре, да видим и съветът на оракула към вас, какъв ще бъде за Кози Розите. Тук има слушай с мъдрост. Слушайте мъдрите хора около вас, защото ето и тази карта тук си показа. Интересно, тук имаме птица, която крещи на това момиче. Слушайте, повече слушайте през месец септември. Има хора, които са много мъдри, които са ви като съветници, приятели, които може да слушате, но също така слушайте мъдро, а не критично. Приемете само мъдри съвети около вас. Има хора, които наистина ще ви дадат ценни съвети и указания, но и мъдрост. Мъдростта е много силна при вас. Да видим и един съвет. Съвет за Кози и Розите през септември. Ами работа ви чака. Много стабилен месец, свързан с резултати, конкретика,
труд, постоянство, ремонтни дейности също така. Ще гледате всеки един детайл да бъде завършен. Завършване на проекти, започване на нова работа. Може да имате майстори в дома си, нещо да ремонтирате, да поправяте, да започнете да стартирате някакви проекти. Също така подобряване на някакви взаимоотношения, но по-скоро в сферата на професионалното развитие. Тук виждам повече успехи, повече пари, повече възможности за някои от вас преместване в чужбина, планове, които искате да се реализират, доста социален месец, свързан с много ангажименти, с среща с много хора, хора, които са на високи позиции, хора, които не са случайни, това са богати хора. И наистина ето това са много риби тук. Нямаме една риба, имаме много риби. Така че да, определено интересен месец за козирозите, но в сферата на професионалното израстване. Това виждам за вас. Пожелавам ви месец септември да бъде много успешен и много щастлив.